Името ти Мартин Христов ли е? Да. Баща ти Кирил Христов. Измамник ли беше? Не. Вярно ли е, че си бил в изправителен дом? Не. Древен, стига ли ти толкова тук? Хайде да отиваш в спортното. Още ли искаш да станеш полицай? Решил съм го. Искам да говориш като тях. Искам да се биеш като тях. Братленце, роб съм ти. Всичко за Джаро и неговата групировка. Някои от нещата знам само аз. Чоле, аз изрод ли съм? Тук е още ченге. Знам, че няма къде да отидеш, но... Утре до 8 трябва да си тръгнал. С шиптерите какво стана? Има шанс да се намесиш. Назад! Докато Ива не каже, не мърдам от тук. Каквато е играта на тебе? Няма игра. Що така нещо не ми харесваш, бе? Защо не го вземеш? Ей ти го. Готов, обучен. Нещо ми е прекалено идеален, да не се окаже уше после. Честито, назначен си. Да си го помислям, шефе. Какъв джип е това, човек? Това не е някакъв джип. Тая кола е направена за жената каучук. Много е неудобно. Тонка, ще ядем ли сега? А? Не става. Аре, бе, после до Бургас никакво спиране няма да има. Що първо не си свършим работата пък тогава, а? Ти бе голем отличник стана, бе. Не, спирам. Среща има ни кебабчета с лютеничка и лук. Жестоки. Вземи 2 кебабчета. С повече лютеница, нали? Да. И да изпекат филийките, да не се... Да. И един ран. Айран. Да. Абе, я дай някакви кинти. Ами, нямам дребни. Нямаш дребни. Предния път пак нямаше дребни. Абе, ти пък какво се прави за 5 лева? Ами не, пич, всеки път едни и същи номера, разбираш? Ей, какво? Въпросът е принципен. Добре, бе, идвам с тебе, Леле, гадки сте дълче. Какво ще правиш до вечера? Секс. С кой? Не знам още. Ако закъсаш, Ако закъсвам, ще ти се обадя. Виж телефона на твоята приятелка. Ива ли? Ина ли? Какво беше? От моята. Що ли си с колата? Пратих Паци и Тони. Паци и Тони. Нямай грижа.
За пръв път не си там. Не си заед нещо. Те двамата даже не знаят какво има вътре. Не се притеснявай, всичко е под контрол. Иво, колко прекарваме? 10 кила. И колко пари са 10 кила? Влез. Та колко пари са 10 кила? Почти 400 хиляди. И май не са малко пари, честни. Окей. Щом си решил паци и Тони, нека да бъда паци и Тони. Не ги мислиш, ще се оправят. Аз не ги мисля тях. Мисли си за руснаците, които си чакат стоката. Не мога да разбера защо толкова се изнервят, като закъсняваме. Всичко ще бъде наред, точно сме. Давай, давай. Да отстават. Копеле, Иво! Копеле, наистина колко лесно става. Ние сме бокчета, бе. Копеле, поръчката не беше ли за Мерджан? Абе, Мерджан, се тази работа. Ще вземем същите кинти. Ей, сега стана страшно. Господине, ще може ли да ми помогнете? Какво става? Люси се заклещи. Не мога да оставя, ще огъне и няма кой да я нахрани. Как така се заклещи? Играхме и там горе и тя падна. Люси, твоята котка ли е? Каква ти котка, Люси е принцеса. Но е хубава твоята принцеса. Благодаря. Ето и Люси ти благодари. А ти принц ли си? Щом казваш? Имаш ли си принцеса? Не. Всеки принц си има принцеса. Обещавам да си намери. Ако не си намериш, мога и аз да ти бъда принцеса. Сега вече съм спокоен. Хайде, чао! Видя ли? Намерихме си принц. С СМС ли да ви съобща, че сте уволнени? Я се виж на какво приличаш. Я се опри малко. Що не дойде вчера? О, Цецо, колко шева ти праснах? Май, 8. Мане, някакъв го е пребил, наприл му е главата е такава. И аз се запознай с Мартин. Си ми познат от някъде вече. Данелото гидката. Левски. Оле, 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 оле. Какво става? Всички ще говорят за тебе. Как си избягвам, как сте върнали. Доста тъпо. Факт. Сериозно, какво ти стана последък? Нищо. Малко ми писна тук и реших да си тръгна. От Джаро. Ти наистина си много зле. Мерси. Какво ти липсва тук? Ще си кола, къща, вила. Ще си всичко. Да, и си имам нов бодигард. Ей, Свобода. Знаеш ли какво е това? много добре знам. Това е свободата. Защото откакто Саша умря,
Седя и се бъхтя тук за някаква заплата. И добре, че Джаро да ме уреди на работа. И какво ще правиш, като избягаш? Ще ходиш танцуваш на някакъв пилон. Знаеш колко жени мечтаят да са на твое място? Извинявай, нали ще наглеждаш Джиджи за малко? Вратата ли обърка? Не, човек. Искам да се разберем за онова. За кое? У вас. Не знам за какво говориш. Аре, престани. Нали няма да го разправиш на някой? На кого бе, Съни? Знам, че си негова. Защото ако разберем много, ще загазим. Не е точно така. Аз пак с едно непознато момиче. Моля? Ти си тази, която ще загази. Но спокойно. Ще запази тайната ти. На 100 пъти съм му казал, че това плюскане ще го загази, ама не да яде. И бам, колата я няма. Каква кола, бе? Не е важно това. Важното, че е на Джаро. И още по-важното е, че Джаро е бесен. А Иво къде е? При шефа? И то от бая време вече. Иво пата да го закъса. Това не съм го вярвал. Иво дето е железен. Я дай 2 води. 3. Виновен съм, съжалявам. Мен това с какво ми помага? Нали каза, че всичко е под контрол с Паци и Тони. Беше. Знаеш колко мразя телефоните, а? От сутринта знаеш колко пъти говорих с руснаците? 2 пъти. Ще оправя нещата спокойно. Кажи ми само. Ако не беше ти, а някой друг, какво щяхме да правим с него? Ще намеря колата, само ми дай малко време. 24 часа. Толкова имаш от него. Ако не бяхте толкова лакоми, сега нямаше да стоим тук. Стига, бе, братле, от толкова време се познаваме. Стига. Лъкни, бе, няма ми надуваш главата. Знам какво ще ми кажеш. Да, Какво става? чакаме ти да кажеш. Действайте. Шефа ли нареди? Шефа нареди аз да реша, действайте. Какво ще кажеш за новия? Кой? Нищо особено. Тогава ще го взяпаше. Кога? Ма така, внимай, че да няма още трупове. Какви трупове? Ти верно ли се преструваш? Айде, за какво ми говориш? За Чолев, бившият ти бодигард. Къде мислиш, че е? На почивка? Тогава, що миналата седмица всички тук бяха като насрани. Що купаха бели гладиоли? Защото отишъл на почивка, обаче по пътя нещо изперкал и си теглил куршума. И това стана малко след като ти избяга. Съвпадение. Заради мен? Добро утро. А Джаро го харесваше. Джаро харесваше и мъжа ми. Републикански шампион по плуване, олимпийска надежда и се удай в язовира. Инцидент. Адио, те подозират ли, че ти знаеш? Не. А защо? Какво е направил Сашо? Виж, мила, ние тук не питаме и се правим, че не разбираме. Ти май наистина не знаеш къде си попаднал.
Иво. Иво. По-добре ли си? Ще останеш ли? Не мога, ма. Имам работа. Мамо, вземи и млякото. Кога ще минеш? Понесох ти закуската за утре. Кажи, кога ще минеш? Не знам. Ще ти звънна. Некви лекенца, братле, изнервям се. Тия, за да пипат кола на Джаро, или са страшни газари, или са много тъпи. Супер тъпи. И мъртви. Мъртво тъпи. И Веца така се е изпекал, брат. Сигурно е пуснал кафе по гащите. Никога не съм го виждал такъв. Такъв виждал ли си? Някой да каже още нещо по случая? Здравко! Ти какво ще правиш тази нощ? Ами... ще търся колата. Правилно, Здравко. Тая нощ ви искам всички на телефоните. Звъните кой каквито познати има. Защото до утре на обед трябва да знаем къде и да си я прибереме. Ясно ли? Иво. Дай да вземем Марто, е? Виж, че на късмет. Хубаво. Не се храниш? Не съм гладна. Това е патешко с гъби. Любимото ти. Виждам. Притеснява ли те нещо, ако си говоря сам? Защо не ми каза за Чолев? Специално за тебе го поръчах. Да не си на някоя безумна диета с Адриана. Какво ще кажеш за Ясен? Кой? Новият ти бодигард. Не мога да свикна някой да върви след мен. Защо ми? Много добре знаеш защо. Знаеш какви изроди има навън. Не мога да те оставя сама. Донеси ми едно уиски в спалнята. Здрасти. Извинявай, бях много гладна. Няма нищо.
Аз съм на 2 валици от сутринта. Трябва ли ти още нещо? Не, благодаря. Ами, ние какво ще правим за рождения ден на Зори? Ако искаш, мога да ви заведа на ресторант. Тя си е поканила приятели тук. Що ми иска тук? Ние... Ами, дали да не излезем някъде да освободим терена? А тя купон ли иска да прави? Купон. Нормално събиране става на 16. Да се върнат тук гамени и да изпотрошат всичко. Чак пък гамени. Добре, аз да напусна собствената си къща. Що не остана ясно този купон? С децата. Ами да би да съм стар. Просто мисля, че искаш да я следиш. Глупости. По-силно. Заболяме. Извинявай. Заболявам, че се опита да избягаш. Знаеш, че не мисля понякога. Беше глупаво. Същата вечер бях в операта. Играеха Жизел. Влязах някъде към края на второ действие. И си спомних как се видяхме след представлението. Каза ми, че искаш да танцуваш докато умреш. Помниш ли? Също както Жизел. Какво става с тебе? Щастлива ли си? Какви са тия въпроси? Щастлива ли си с мен? Да, разбира се. Не ми харесва, когато се наранявам. И на мен. Когато човек е наранен, може да бъде много жесток. Знам и те разбирам. Лошото е, че не мога да го забравя. Но ти ще ми помогнеш, нали? Нали ще ми помогнеш? А? А сега ми донеси едно нормално уиски. Без лед. Ами, това е за днес. Благодаря ви. Динев не вярва, че на времето сте били ортаци с Тоджаров в криминалното на Софийско. Били сме и какво? Гледай какво нещо. Приятели, това, после те предава. Че то само от истински приятел става истински предател. Джаро има един проблем. Аз много точно знам как мисли и как действа във всяка една ситуация. Абе, шефе, Да. кога най-накрая ще внедрим човек? Тодоров, и да го направим, ти си последният, дето ще разбере тая работа. Чувам, че получаваме информация от време на време и си помисля... Много питаш, бе. Не, защото... Дърви да искаш тебе да те внедрим. Отивам да взема торта за рождения ден на Зори. На колко става, бе? На 16. Опа, 16. Какво? Нищо, имах едно гадже на 16. Това е.
До тук беше момичето на татко. Не ми се слушат глупости. Вече може дори да се ожени, без да те попита. И да се снима в списания за възрастни. Тодоров, трябва ми доброволец да работи по Великден. Киров, архива горе плаче за пренареждане. Познаваш ли ме? Да. Гледай ме в очите. Знаеш, че ще боли, нали? Знам. Каква кола, бе, пич? Нямам никаква идея. Гледай ме в очите. Гледай ме в очите. Що не пробвате Иван Турчина, бе? Не мога да не е чул нещо. Турчина? Светло-сиво CRV 2008 от паркинга на Ихтиман. Офертата от вчера. Не съм чул нищо. Чаро е много ядосан. Повтарям, от вчера. Не съм мои хора, заклея се. Не чух. Синия сервис на Горубляне. Там напоследък се въртат някакви соло играчи. Проблем ли имаме? Имаме. Някой взел една кола на Джо. Много груба грешка, надявам се да е някой аматьор. И аз за какво съм ти? Да ме информираш къде е. Съжалявам, нищо не знам за никаква кола. Светло-сиво CRV 2008. Вчера са го взели от мотела на Ихтиман. Не бих пипал кола на Джао. Ясно ми е, бе. Мога да си чул нещо, някой друг мога да е чул нещо. Нищо не съм чул. Нищо не знаеш. Нищо не знам. Ти ли нищо не знаеш? Бе? Ти ли нищо не знаеш? Бе? Познаваш тук всичките гепачи в района, нищо не знаеш. Ти ли нищо не знаеш? Нищо не съм чул. Никой не си е поръчвал табели, талони, зелени карти. Няма такава кола при нас. И ако няма друго, аре, че имаме работа. Искаш да ви организирам санитарен полуден и ви изчистя един по един, а? Коперето. Ай се махаме. Губим си времето. Тя ли, бе, момче? Тия нищо не знаят. Докато съм оттавим тук, сигурно е разфасовато. Ивак! Чисто е! Искаш ли да ме виж пак? Мога за да скачаш нещо. Наложи се. Ако още един път ме прекъснеш по време на преговори, ще те не предаш. Познавам, когато човек лъже. Много ме съмняваш. Елементарна психология. Жестове, поведение. Това жест, знаеш? Искаш ли да оправя нещата? Познавам хора, които може да знаят нещо. Не казвам, че е сигурно, но има голям шанс. Не знам, защото си доверял.
Добър ден. Добър ден. Какво мога да ви помогна? Трябва ми торт за рожден ден. Чудесно. За възрастен или за дете? За дете, за дъщеря ми. Всъщност, ето тази е идеална. Опаковайте ми. На колко става? На 16. Ама, господине, тази торта е за малко дете. Не, опаковайте ми. Идеална. Извинявайте. Да, Трябва да се видим. не мога в момента. Важно е, къде си? Тук е сладкарницата на квартала. След 10 минути в Безистена. Чакай. Ако знаех, че ще ми носиш торта, ще ти купя цветя. Не трябва да ни виждат заедно тук. В момента рискуваме всичко. Аз си рискувам живота. Извинявай, изнервен съм. Зори има рожден ден. Имам голям шанс да се доближи до Джаро. Имам нужда от твоята помощ. Казвай. Трябва да ми намериш информация за една кола. Да, светло си. Знаеш, Чак Норис, как си дели прането? Братле, не дей сега. Моля те. Само ти кажа, бе. На бяло, на цветно и на окървавено. Да. Разбрах! Ще убия някой, честно. Има ли желаящи? Казвай. Не знам къде е колата. Намира се в Драгоман. За половин час сме там. Ще изкарват в Сърбия ли? Така изглежда. И това откъде го разбра? От един пич, дето прави фалшиви номера. Знам го от спортното. Ей, сега ще стъжне тия. Защо бе, маме? Какво ти липсва? Не съм щастлива, разбери. С кого ще си щастлива, много ми е интересно. Всеки мъж рано или късно омръзва. Вземи се спри най-накрая. Не ме слушаш. Джаро никога няма да ме пусне. Никога. И по-добре. Човека е толкова добър с нас. Тебе това те притеснява. Че ще го напусне, няма кой да ти плаща найма. Глупости. Знаеш ли какво е да живееш с него? Знаеш ли какво е да се преструваш? Маме, ако продължаваш така, на 40 години ще си съвсем сама, с 3 развода зад гърба ти и гарантирам ти, ще мислиш само за наема. Време ти е вече и за дете. От Джаро. Ако си достатъчно умна... Не искам да съм умна. Искам да съм свободна. Ей, какво като си свободна? Какво? Пак ще ми мрънкаш, че си нещастна. Така че си стой там и бъди нещастна, но богата. Разбра ли? Хубав аромат. Май такива не съм виждал в България. Един приятел ми ги носи от Куба. Знаеш ли за какво мечтая? За какво, Желев? За твоите приятели, Тоджаров. Ти трябват приятели, нали познаваш мен? Да. Дай да приключваме, че ме чакат в комисията. Не го ли приключихме вече? Какво се разбрахме? Всичко остава както преди. Процентът е същия. Окей. Само трябва да бъдем по-дискретни. Много мрънка, Желев.
Господин Желев! Господин Желев! Ще подкрепите ли промените в закона за възобновяемите енергийни източници, предложени от опозицията? Не. Защо? Ами гледайте дебатите и ще разберете. Иначе няма да ви е интересно. Моля ви, ще ви кажа след това. Тия се бати селените. Ески. Кука, като отворят вратите, действаме, ясно? Ясно. Ти ще ги затвориш отзад да не шалят, аз ще ти дам сигнал. Иво, ти виждаш ли това, което аз виждам? Иво. Добре, задръжте така, ще ги фанеме малко по-надолу. Аре, готови сме, след 200 метра ги засичам. Кука, след завоя аз ги затварям отпред, а ти ги блокираш отзад, ясно? Копеле, не е истина. Какво правим? Иво, какво правим? Паркинга отзад. Хондата я вкараха вътре. Ти, моля, са такива малумници. Ти може ли да откраднеш грешната кола и на всичкото отгоре да те приберат? Аз чуя те ли са каръците или ние. Аре, вместо да се чуеш, отидете да огледате паркинг. Чарли? Дигни, ще я измъкнем. Гаранция ти казвам. Ало. Намерихте ли?
Да, пред очите ми. Ще успеете ли? Да, до 2-3 часа сме в София. Ако това не стане, си заминаваме и двамата. Спокойно, измислил съм го. Там си е колата. Заключена с желязна врата с катинар. Има някаква кука, стои и се му тая пази нещо. Така имаме 2 часа да измъкнем. Слушам те, Мартина. Трябва да ми намерите как се казва шефа на РПУ-то. 3 минути. Добре. Някакви идеи как да изкараме куките отвътре? Я ми кажи, имаме ли някакъв драгоман? Ти ще слушате ме са внимателно. Тръгвате от тук, излизате на пътя за София. Давай, говори. Окей. Внимателно, без глупости. Обаче трябва да стане сериозно. После звъните в полицията. Минчо Тързийски е името на шефа на районното. Добре, значи чакаме близнаците. В кого се включвате и документите на колата? Дано не са сменили кода. Телефон 112, Мила Георгиева слуша. Искам да съобщя за пътно-транспортно происшествие. Катастрофа. На 3 км от Драгоман. Да? Да. Вече се обадиха от гражданска защита, да. Колегите идват. Терзийски къде е? Няма го. Има катастрофа с ранени на пътя за София и той отиде там. Пенев от СДВР. Марков. Идвам за задържаната кола. Крадената. Прибрана е на паркинга. Протокол за конфискация направен ли е? Не още. Трябва спешно да закарам колата в СДВР. Освен да изчакате Терзийски. Вие тук не разбирате ли какво е спешно? Вие откъде имате ключови документи? Марков, тази кола е наша. Контролирана кола, знаете ли какво е? Ама ние такова не знаехме, че контролирана кола. Спокойно. Сега обади се на охраната да отвори паркинга, защото главният секретар лично се интересува от този случай. Александров, отвори вратата на паркинга. Дошъл е един колега от София да вземе крадената кола. Ще трябва да вдигна. Изчакайте ме тук. Да, шефе. Ало, Марков. Говорих току-що с София. Казаха да направим оглед на колата. Нали този Пенев е дошъл да я вземе? Какъв Пенев?
От СДВР? Какъв Пенев, бе? Какво си направил? Спокойно. Само да ви питаме нещо. Абе, объркахме пътя за Петрич. Не за Петрич, Петърч търсим. За... Петърч. Петърч, бе, 10 пъти ли ти обяснявам? Петрич. Не знаех, че ще идеш. Охо, полицейска проверка. Тате, това е Милен, мой приятел. Да, желаем. Хубава фанелка. Нова ли? Как, нали аз я подарих? Много е яка. Приятно изкаране. Това баща ти е голям ръб. Празно, братле. Какво? Празно. И тук нищо. Тук е всичко, бе. Балъци! Тук има материал да ви бием до коловръстото, бе. Всичко е тука. Иво, и 10 кила са тук. Дължа ти услуга. Няма за какво. Ало? Всичко е тук, сега отовариме и ще го закарам в Бургас лично. Някакви аматьори не са знали какво има вътре изобщо. Приятел на Мартин. Правил му е фалшиви номера. Джаро искате ви. Кога? Пред Джаро винаги е сега. Опа, тук шенгета не допускаме. Моля? Браво, бе, Копале, как си ги метнал? Аз съм Пенев от Софийско градско. Катастрофа от този следобед край Драгоман е стабилно и животът им е вън от опасност.
Останалите участници в инцидента са се отървали с леки наранявания и облаха. Както вече ви съобщихме, според първоначалната информация, катастрофата е предизвикана от автомобил, който е навлязъл в насрещното движение. След бързата намеса на служителите от РПУ Драгоман и помощта, оказана от Гражданска защита, пътят е бил блокиран само за около час. Следих за работата ти днес. Впечатлен съм. Благодаря. Не ми благодари, сядай. Отдавна не съм виждал хора с идеи. Мисля, че можеш да се развиваш при нас. Това е супер. Супер. Тия работи с Здравко, Куката, Коли, Далавери там. Това е ниска топка за тебе. Искаш ли да играеш в аутбор? Естествено. Само, че там работата загробява. Затова има истински играчи. Вау. Супер. И седи там той с всичките си и ми козирува. Право лошо ми става. Поне тортата е добра. Той след 3 години ще стане клиент. Не се впряга, бе, човек. Сега всичките са такива тинейджери. Ти трябваше да го закопчаеш. За какво? Подигравка с полицай, влизане в чужда собственост, малко да му се спече лайното. Да си взема тортата, искаш ли? Инспектор Попов. Да, това е за вас. За какво е? От РПУ-то в Драгоман са откраднали задържана кола. От служебния паркинг. Дежурният на участъка е направил описание на крадеца. Поставь този Драгоман, бе. Защо ми го носиш на мен? Има подозрение, че откраднатата кола е за трафик на наркотици. Началника каза вие да поемете случая и да обявите лицето за национално издирване. Току-що направиха фоторобот.